Знаеш ли, че освен парите има още много други форми, чрез които изобилието се проявява в живота ти? В това видео ще се спра подробно на 5 от тях, за да имаш възможност да ги разпознаваш и приветстваш в живота си. Ще започна с най-познатата и най-желаната от нас – парите. Това е първата форма на изобилие. Нашето общество е силно привлечено към нея. Ние свързваме парите с финансова свобода и независимост. Затова сме готови да работим дълги часове на работа, която не ни харесва, само и само да спечелим малко пари. Нашият фокус върху парите като цяло не е лошо нещо, но това ни лишава от преживяването на останалите форми, чрез които изобилието се проявява в живота ни. С течение на времето ние сме се съгласили дадени предмети и символи да бъдат средства, които да използваме за размяна и с които да допринасяме за растежа на нашата икономика. Много от нас приемат парите като единствена форма на изобилие. До такава степен, че не виждат другите, чрез които Вселената ежедневно ни го доставя. Гледайки само в тази посока, ние затваряме вратите, чрез които те могат да дойдат в нашия живот. Това създава голямо настояване и очакване в съзнанието ни, че парите са единствената и най-важна форма, която може да ни позволи да правим това, което имаме нужда да правим, тогава, когато имаме нужда да го направим. Което е точното определение за изобилие. А именно, способността да правиш това, което имаш нужда да правиш, в момента, в който имаш нужда то да бъде направено. Забележи, че казах, когато имаш нужда, а не когато искаш. Искането идва от физическият ум, а физическият ум е ограничен. Той не знае какво е нужно да се случи и кое е най-доброто за теб в този момент. Това е достъпно само от перспективата на висшият ти аз. Егото ти е част от физическия ум. То е една изкуствена конструкция, една маска, с помощта на която преживяваме физическата реалност. Егото е това, което се идентифицира с вещи и притежания, за да се чувства важно и оценено. Нуждата произлиза от твоя висш аз. Тя е вградена в твоето ядро. Това ти гарантира, че ти винаги ще привличаш в живота си това, от което имаш нужда. Разбери, че не винаги желанията и нуждите ти ще съвпадат. И да не получиш това, което искаш, може да се окаже голяма благословия. Ако нямаш нещо, значи не се нуждаеш от него в този момент. Тогава защо продължаваш да искаш неща, от които нямаш нужда? Искай това, от което имаш нужда. И спри да се нуждаеш от това, което искаш. И така, ето останалите форми на изобилие, които се проявяват в живота ни. Втората форма е най-древната. Тя е била използвана векове наред, преди да бъде изместена от парите. Много от нас от време на време все още я използват. Това е размяната или бартера. Ако ти имаш нещо, което някой друг иска, предмет или услуга, ти можеш лесно да го размениш за нещо друго, което той има и от което ти се нуждаеш. Например, ако имаш ябълково дърво в градината си, ти можеш да набереш малко ябълки и след това да отидеш в близкия фризьорски салон, в който може би работи твой познат, и да размениш една подстрижка за една торба ябълки. Като по този начин, без да използваш пари, ти можеш да размениш един продукт за една услуга, от която се нуждаеш. Да, това също е форма на изобилие, защото ти дава възможността да направиш това, което имаш нужда да направиш, когато имаш нужда от това. Третата форма, чрез която се проявява изобилието, е когато направиш или получиш подарък. Подаръкът е нещо, което получаваш безплатно и ти позволява да направиш нужното в този момент от живота ти. Подаръците са много валидна форма на изобилие. Например, ти може много да харесваш ръчно направени гривни обеци и често да посещаваш ателието на местен майстор. Един ден виждаш изящно направена гривна, която супер много ти харесва, но в този момент нямаш пари да си я купиш.
Виждайки това, майсторът решава да ти подари гривната, без да иска нищо в замяна. Ти си трогната от жеста, знаейки, че му отнело много часове, прецизна работа, за да направи тази гривна, и приемаш подаръка, като изразяваш своята дълбока признателност и благодарност. Сигурна съм, че нещо подобно ти се е случвало поне веднъж в живота ти. Ти няма как да знаеш дали някой няма да ти подари точно това, от което се нуждаеш в момента, в който имаш нужда от него. И по този начин да не са ти нужни пари или да разменяш нещо, за да го получиш. В такъв случай просто ще отправиш своята благодарност към този, който ти е направил подарък. Защото изразяването на благодарност също е вид размяна. Много често хората имат затруднения с това да получават подаръци. Сякаш им е по-лесно да дават, но когато се стигне до там те самите да получат, те се чувстват сякаш има нещо нередно. Разбери, че няма нищо лошо в това да си позволиш да получаваш. Не можеш само да издишваш. Имаш нужда и да поемеш въздух, нали така? Ако само издишваш или само вдишваш, няма да се задържиш дълго време на тази планета. На същия принцип е даването и приемането. Погледнато от една друга гледна точка, самият факт, че ти позволяваш на някой да ти даде нещо, е начин и ти да му направиш подарък. Много е вероятно този човек да изпитва същата радост, която и ти изпитваш, когато правиш подаръци. Така че да приемеш подаръка му е начин да му дадеш възможност да изпита това чувство. Следващата форма на изобилие е самата синхроничност. Синхроничността се проявява, когато попадаш на точната информация, предмет или човек, и това ти дава знанието и разбирането, от които се нуждаеш точно в този момент, за да можеш да продължиш по пътя на най-малкото съпротивление и на най-голямата си радост. Например, когато беше млада, моя приятелка беше отишла до Пловдив, за да се види с приятели. Случайно минала покрай Народната библиотека. Точно тогава тя почувствала силен импулс да влезе вътре, въпреки че никога не е била там и за нея никога не е представлявало интерес да ходи в библиотеки. Но в този ден тя решила да последва импулса си и влязла. До входната врата видяла обява за безплатен семинар за това как може да се кандидатства за стипендия за обучение в чужбина. А от известно време тя много искаше да учи в чужбина, но семейството й не можеше да си го позволи. Казала си: щеше да е супер, ако можеше да посетя този семинар, но съм тук само за 2 дни, така че сигурно няма да мога. Загледала се по-внимателно в плаката и видяла, че семинарът ще се състои в същия ден в 17 часа. Погледнала часовника си и за нейно удивление той показвал 16:55. Семинарът започвал в този ден и то само след 5 минути. Като че ли някаква невидима сила я беше насочила в точното време на правилното място. Тя бързо влязла, намерила стаята и семинарът започнал. По време на този семинар тя научи как да намери училища, които дават финансова помощ на чуждестранни студенти и как точно да кандидатства, за да бъде одобрена. Това било безценна информация за нея. Тя я приложи и само 6 месеца по-късно беше приета да учи в чуждестранен университет на пълна стипендия. И всичко това стана благодарение на една синхроничност и благодарение на това, че тя последва своя импулс. Затова често казвам, че синхроничността е една от любимите ми форми на изобилие, защото благодарение на нея ти винаги, сякаш случайно, попадаш в точното време, на точното място, за да срещнеш правилния човек, който да ти даде нужната информация, която да отвори нови възможности пред теб. Петата и последна форма на изобилие, за която ще говоря днес, е въображението или вдъхновението ти. Наречи го както искаш. Напомням ти, че въображението е начинът, каналът, по който се извършва комуникацията между физическият ум и висшият аз. Чрез въображението ти се снабдяваш с нови идеи,
откриваш нови подходи, намираш нова информация, които да използваш, за да промениш посоката си или да направиш нещо, което не си правил досега и което може да се окаже, че повече съответства на твоя път. Например, когато преди година се преместих в чужбина, аз започнах работа, която не ми харесваше и не ме караше да се чувствам удовлетворена. Много ми се искаше да помагам на хората, като споделям знанията и опита си, който бях натрупала с годините. Един ден, чрез моето въображение, чрез един много силен импулс, ми дойде идея да отворя YouTube канал, в който да говоря за нещата, които знам и които лично съм преживяла. Идеята за този YouTube канал дойде от моя висш аз, който ме вдъхнови и ме зареди с ентусиазъм да я последвам. Така днес аз се чувствам напълно удовлетворена в професионален план, защото всеки ден получавам съобщения от хора, които ми казват, че информацията, която съм им дала, е променила живота им. Днес аз се чувствам напълно изобилна, защото благодарение на този YouTube канал аз създадох безценни нови приятелства, а това да имаш приятели е най-голямото богатство. Довери се на живота ти и спри да се фокусираш само върху парите, защото те не винаги са това, от което се нуждаеш в конкретен момент. Да, когато имаш нужда от пари, те ще се проявят в живота ти по начини и от места, които не очакваш. Междувременно не дай да затваряш вратите на останалите форми на изобилие, защото много често някоя друга форма, а не парите, се оказва, че е пътят на най-малкото съпротивление за теб и може да се прояви много по-бързо, за да те подкрепи да направиш това, от което имаш нужда. Когато не настояваш за конкретна форма и държиш отворени вратите на всички форми на изобилие да те навестят, тогава те с лекота ще ти идват на гости и ще ти предоставят точно това, от което се нуждаеш. Ето как изобилието работи. Когато действаш по посока на въодушевлението си, това, от което имаш нужда в този момент, за да продължиш по пътя си, обикновено идва в някаква комбинация от тези 5 форми. Понякога от 2 или 3, друг път от 3 или 4. Не е задължително да дойде само в една конкретна форма. Позволи на всички форми да се появяват, когато и както е необходимо, за да ти осигурят нужната подкрепа. Да речем, в дадена ситуация ти може да получиш малка сума пари, след което да се появи нещо синхронично под формата на неочакван подарък или да бъдеш вдъхновен с нова идея или пък да размениш услуга или предмет, като по този начин ще добавяш всяка една форма към онова, което ще ти позволи да направиш необходимото в конкретния момент. Идеята е да позволиш на изобилието да дойде в точните пропорции и размери, които са ти нужди, за да оформи окончателната версия на изобилие, от което се нуждаеш. Не забравяй, че тази окончателна версия може да се състои малко от това и повече от нещо друго. Когато позволиш на всички форми на изобилие да нахлуят в живота ти, ти ще започнеш да го преживяваш по един много магичен начин. Но ако имаш негативни убеждения, които създават съпротиви към определени проявления, това ще забави значително процеса. Така че не дей да настояваш, че трябва да се случи по този начин, или мога да го направя само ако имам тази сума, или пък ако не изглежда така както аз искам, значи не е наред. Разбери, че всичко това са ограничения, които могат да те забавят да проявиш това, от което имаш нужда, по един много ускорен и безпрепятствен начин от този, който физическият ти ум може да си представи. Следвай формулата на Башар, като действаш спрямо най-голямото си вдъхновение, по най-добрия начин, на който си способен, без да настояваш на определен резултат и останеш в позитивно състояние, без значение какво се случва. Не дай удобно да забравиш последните 2 стъпки, защото те са много важни, за да може формулата да работи с пълния си потенциал. Ако не бяха важни, нямаше да ги има. Следвай пътя на най-малкото съпротивление, защото това е пътят с най-голямото изобилие за теб. И не забравяй, че изобилието е възможността да правиш това, което имаш нужда да правиш, когато
имаш нужда да го направиш. Гледай на изобилието като на звезда с 5 лъча. За да бъде звезда, тя трябва да има тези 5 лъча, иначе няма да бъде звезда. Ако настояваш, че парите са единственият начин, по който може да привлечеш изобилие в живота си, то ти отблъскваш 80% от изобилието, което може да дойде при теб. Ти правиш така, че да не можеш да изпиташ изобилието напълно. Ти позволяваш на твоите представи да те ограничат. Затова най-големият съвет, който мога да ти дам, е да изследваш и да приветстваш всички непарични форми на изобилие. Веднага след като позволиш на останалите форми, размяната, подаръците, синхроничностите и въображението да работят за теб, това многократно ще увеличи изобилието в живота ти. Благодаря ти за вниманието. Ще се радвам да ми споделиш в коментар какви видове изобилие наблюдаваш в живота си и в какви комбинации се проявява то. Ако имаш нужда от допълнително разяснение или помощ с прилагането на тази информация, свържиш се с мен и ще се радвам да ти помогна. До скоро!